Нищо не сме снимали. Сега започвам. Значи, снимаме магистралата 8575 на юг, по която караме всеки ден с адвоката. Непостъргачите. Срещу нас е Банка в Америка и Белсауф. Ето е, адвоката е екскурзовод. Адвокат е погледни насам. Ето. Да, адвоката днеска не се е обръснал, защото не знаеш, че ще има такова мероприятие. Вляво е 14-та улица, Фортин Стрит. Току-що построената банка в Джорджия е с топ емпти, с празен връх. Сградата е много красива, отдалече наподобява две ръце, протегнати към небето на Атланта. Да. Ето всъщност това са такива панели, соларни панели. Срещу нас е Courtyard Marriott на Текут. Точно до него е прочутата на Тед Търнър, Turner Broadcasting Company, която притежава правата на такива таблоиди в американската медия, като CNN, TBS Superstation 17, Cartoon Network, Warner Entertainment, Warner Bros. Channel и Koch Entertainment Cable Network. Наближаваме North Avenue, където е прочутата Georgia Tech. Кампуса е срещу хедквотъра в Coca-Cola. Там е и... Да, тук спирам да снимам, за да има в даунтауна. Добре, да. Защото тук вече няма нищо. Ето се вижда в далече.